Здравейте! Здравейте отново! Продължаваме предаването. Както ви обещах в първата част, политически ще бъде разговора ни във втората. Подходящ събеседник. Добър ден и добре дошъл на професор Александър Томов. Добър ден на всички ваши зрители. Три странички въпроси съм си подготвил. Не е малко. По хлъзгавия български политически терен, по сякаш деградацията на партиите и международна тема, но професор Александър Томов ме изненада, донеси ми нова книга. Ето я. Преломният век, 21-ви. Показваме пред камера, ще я разлиста. Ще ви припомня, уважаеми зрители, предишни негови монографии, в които и на национално, и на глобално ниво има сериозни анализи, сериозни научни изследвания. Самия той, освен политическата кариера, академичната кариера до професор в Софийския университет, заместник министър-председател в началото на демократичните процеси, лидер на партия Българска социал-демокрация Евролевица, сега в коалицията Обединена левица, даже се поколебах как да ви изпишем. Дали не, лидер важно на едното или Обединена левица. Оставихме ги и двете. Нека започнем от това. Нова коалиция влезе. Миналите избори коалиция за Розата. Една от най-колоритните коалиции беше в миналите избори. С една умна, научно обоснована програма с 16 проекта. Обединената левица прие ли като свой тези проекти на коалиция на Розата? Програмата беше приета преди няколко дни. Аз активно участвам в нейното приемане. Няма противоречие между това, което е тази програма, даже то заглавието е близко или общо, програма за ускорено развитие на България. Целта е една. Да се преодолее това изоставане, което вече 20 години от 9-та година, т.е. 15 години малко повече, продължава. България в момента взема професор Тодоров последно место по почти всички показатели в Европа. Това изоставане се дължи на сбъркания модел, на бавното развитие, на слабата държава. И това, което е заложено в тази програма, както в коалиция на Росата, така и сега, е именно това. Как държавата да стане по-активна, по-смела, по-стойностна и как да стимулира растежа на икономиката, оттам доходите на хората. Това е разликата. В момента държавата ни е много слаба, всяко отношение можем да кажем, поради което очевидно се налагат много големи реформи и промени. Това е което очаква българския гражданин. В противен случай няма да стане. Така че моята мисия, моя смисъл, ако щете, на живот и на публична дейност е това. Как България може да се изправи отново, как да продолее това изоставане и да продолее тежките кризи, в които е влязла. На какво се дължи Обединената левица? На узряване в лявото пространство или на настъпилия срив в БСП? Може би на второто, защото досега и на 9 юни, последните избори преди това, това не може да се случи, поне по начина, по който сега започна. Съжаление, и сега в момента госпожа Нинова, нейното обкръжение се противопоставят на това, което се случва. Това отново така слага питанки, но мисля, че новото ръководство на БСП е узряло, че е по-диалогично, по-смело, по-отворено и да стане ясно, че с 150 000 гласа няма как да се върви. Трябва да се отиде на максимум широка коалиция. Още нещо искам да ви кажа. От 2001, даже от 1997 година, т.е. това е почти 30 години без малко, ние не сме имали ляво европейско управление. Винаги беше
или неолиберално, дясно, еклектично, или, да кажем, по времето на Станишев, то беше с компромиси с либералните доктрини, стигна се даже до приемане на абсурдни данъци, като плоския данък, които са чисто дясна политика, но автентична лява европейска политика няма. Т.е. да имате демокрация от една страна, от друга страна да имате социална справедливост, солидарност, свобода за бизнес, свобода за хората. Това го няма в България. Поради което програмата, която е приета, е насочена точно в тази посока. Става дума за програмата на Обединената левица. Да. Има ли вътре, пак връщам, конкретни проекти, конкретни неща, които сме дълг на България? Има ги тези проекти. Аз започнах само да изборя част от монографиите. 7 съм ги изборил, с тази 8-ма. Социализъм и самоуправление, четвъртата цивилизация, оптимистична теория на България, за България, новата демократична държава, новите глобални сили и Европа. Разбира се, тази нова публикация може би е резултат от работата в Световната федерация за изследване на бъдещето. Да, това е свързано с моето участие в продължение на няколко десетилетия с ключови световни мислители върху това какъв свят, към какъв свят вървим ние. И смятам, че от първата книга, защото тази книга е завършък на трилогията Четвъртата цивилизация, новите глобални сили и тази книга. И в крайна сметка аз мисля, че това ще предизвика интерес. Вече имам заявки от чужди страни за издаването и се надявам, че с това ще допринеса моя скромен принос в една не просто вече европейска, световна дискусия, какъв свят вървим. Защото, искам да ви кажа главния извод, новите технологии правят необратим свързаността на света. Абсурдно е повече. Тоест има само два възможни сценария. Или нова студена война, с опасност да прераснем гореща, или нов световен ред. Има ли е тази тема в програмата на Обединената левица? Частично. Защото няма партии, поне от програмите им, които да се занимават с света, с мястото на България в света, с международните отношения, в изоставената. Това е така, това е така. Няма в тази програма на Обединената левица. Има доктрина за мир в Украина и въобще в Европа. Утре е Световният ден на мира. Точно така. Има силна позиция по отношение на една обновена Европа. От Европа днес е много слаба, много проблемна, много зависима. В предишната моя книга аз показах, че ако Европа не се развива като самостоятелна глобална сила, тя не може да бъде проспираща и силна. Така че тези неща ги има, разбира се, по-епизодично, по-кратко, но едно мога да кажа. Това, което е написано тук е много ясно, то показва, че войната в Украина е груба грешка, че света днес се строи по съвършено нов начин и необходимо разбирателство между големите глобални сили. Това, което се случи в Украина и особено това, което се случи в Газа, в Палестина, това е драматично. Ето в момента, в който ние с вас говорим, падат ракети и бомби и от Израел в Ливан, и от Южен Ливан към Израел. Политиците, които допуснаха това, са грешни пред нациите, пред хората. Хиляди са загиналите, стотици хиляди вече. И в 21 век това е абсурдна политика. Защо света няма адекватно определение за това, което се случи? Това е грозен, позорен терористичен акт с пейджерите и оки-токитата. Това е сравнимо с 11 септември в Съединените щати. Тогава света беше единодушен, че това е терористичен акт. За това посегателство, което остави сакати повече от 3000 души и 50 души мъртви, меко се изказва международната общественост. Защото сега света е много тежко разделен. Разделен е на няколко групи, както по време на студената война преди 35 години, но тази студена война е много по-опасна поради факта, че новите технологии, които свързват света, при конфликт могат да доведат до драматично изчезване на човечеството. В момента ние имаме доказателствено ракети, които са неуловими. Вчера шефа на Руската дума каза, че до Страсбург една от новите им ракети отива за 3 минути и 20 секунди. Това предупреждение е в отговор на
решението на Европарламента за това, че трябва да се дадат ракети на Украина, които да достигат до Москва, примерно. Безобразията са огромни, ескалацията на конфликти, и това е свързано с една битка. Опита да се разделя еднополюсен свят, който започна през 99-та година, в края на миналия век, и който все още като отглас продължава, макар че западното обществено мнение се променя, това е безспорно, и то се променя радикално. Хората са недоволни, в някаква степен са оплашени от възможен световен конфликт. Ясно е, че Русия беше подценена, ясно е, че Русия няма да отстъпи, но ние в Европа и ние в България трябва да се борим за мир. Значи българската страна, нашия кръвен национален интерес е да има мир. Ние сме много близко до този конфликт. Ние допуснахме всички Черно море да бъде зона на война, не зона на мира. И при, не дай Боже, ескалация на този конфликт, може да получим невероятни удари. На кулиците на преломния век, 21-ви, има символи. Те са глобализма, атома, изкуственият интелект, космоса и сателитните връзки. Компютърния сектор, софтуерите, какво още виждаме, информационния поток. Това са символи на бъдещето, настоящето. По-скоро заплаха или предупреждение. За това ли са на кулицата? Ако влезете в началото на книгата, ще видите едно нещо, което е много важно. Всяка нова технологична вълна в човешкото развитие води до по-висока степен на политическа социализация. Какво ще рече това? На взаимозависимост на света. Сега в момента сме в такава фаза, в която всеки гражданин на света може да отвори своя компютър и да види целия свят. Това никога не е било. От тук се получи за последните 10 години, 15, имаме над 350 милиона емигранти. Защото хората виждат, че има друг начин на живот. Искат да го пробват, да го видят, да получат те тези достижения на човечеството. А самите нови технологии ускоряват човешкото развитие. Ако в началото ние сме били, станали сме за първите 5000 години от порядъка на 50 милиона, днеска само за някакви си следващи 30 години до, айде, ще го взема до края на 21 век, 70 години, ние ще приемем вероятно 12 милиарда. Тоест човечеството се ускорява развитието и това не може да продължи по този начин. Тоест тези нови технологии, това ускорение на развитието, то води до съвършенно нови отношения между света. Не може една света да иска една страна да доминира на всички други. Не е възможно. Аз това още преди 30 години писах много, значи новият свят ще бъде мултиполярен, когато това беше тук не мутерно и даже ме критикувах и ме мачках за това нещо. Но това е безспорно вече. Но сега не е достатъчно да кажа, че е мултиполярен свят. А какъв свят? Дава ли отговор книгата на това, което е написано още на титула «Нов световен ред» или «Нови войни и хаос»? Точно така. Няма средно. Няма средно по една причина. В момента, така наречения близък космос, ние ще имаме само в следващите 10 години, вероятно още 5000 сателита, които ще стоят над нас. 4 световни сили има в областта на космоса, вероятно се появят още 2. Последствието от това нещо е огромно. Това означава, че във всеки дом ще има възможност да се види какво правиш от космоса. И ако няма ред, ако няма взимен контрол, ако няма механизми, през които да се защити човека, неговата свобода, неговото частно пространство, могат да настъпят страшни изменения. Ако се допусне нас, две страни да имат технологиите, с които да доминират на целия свят, това също е абсурд. Следователно трябва нов световен ред, нови световни организации. Ще има нови световни валути, няма да има само долар. Ще има нов тип международна търговия. Вижте, самата война в Украина показва, че трябва е съвършено нов тип война. Война чрез дронове. Но сега се появява възможност да има война през космоса, което е абсурдна опасност. Това означава, че на 100 км отгоре ще имат атомно оръжие, ако няма ред, ако няма договори между глобалните сили. И също нещо ще бъде над Съединените щати. Защо обаче допускаме, уж сме модерно общество, нямам още представа западния печат как го оценява и какво пише, но българският коментар за пейджерите и 20 грама тротил във всеки пейджер е просто смешен. Във времето на дигитализацията, това е софтуерен проблем. Като софтуер, по всяка вероятност,
кодирано часово време, даване на късо на батерията, която избухва. Елементарно е, като това... обяснение от гледна точка на компютърните специалисти. И въпреки това се шири, някой събрал пейджерите, отворил ги и сложил тротил вътре. Елементаризация на... Знаете ли, този случай рано или късно ще бъде разкрит. И ясно е, че това е правено зад граница, ясно е, че имало по някакъв начин нелегално движение на тези продукти. Ясно е, че стоят сериозни разузнавателни служби за всичко това. Но веднага искам да кажа, човечество, което си позволява това да стане, както което си позволи 15 000 деца да бъдат избити в Газа, това не е нормално човечество. И лидерите на това човечество също не са нормални. Значи, всички ние трябва постепенно да започнем да се борим за едно световен ред, за едно световен мир, за гаранции, за нови споразумения. Едно време, 73-та година, ние сме били с вас младежи. Започна тогава в Хелзинки, Хелзинките споразумения и светът тръгна в една посока на стабилизация, защото се появиха междуконтиненталните и атомни ракети. Сега в момента са 10 пъти по-скъпи, тъй като за тези руски ракети, това сме убедени, а вероятно и американски има такива, няма противовъздушна система. Тоест, ако ескалира конфликтите, ако отново се стигне до край, може да стане невъобразимо беля. Една ракета стига да изчезне Лондон, една ракета стига да изчезне Париж или Вашингтон. Считате ли, че предстоящите избори в Съединените щати могат да бъдат преломен момент? Или ще гледаме и след ноември месец пак същото? Аз мисля, го казах един път в едно друго студио, че който да спечели по повод на конфликта в Европа специално, ще има промени. Но разбира се, с вчерашното изказване на съвместна пресконференция беше на Тръмп и на внука на президента Кенеди, Робърт Кенеди младши, те категорично казват, че няма друг изход от това споразумение с Русия. То по най-бързия начин. Това го заяви канцлера Шолц, макар се дълги колебания. Ясно е, че в момента ескалация по-нататъчна от страна на войнолюбците в Европа и света е вече крайно опасна. Не виждам никакви, съвсем малко останало да се стигне до драма. Добре, да има решението на Европейския парламент за даване на съгласие и препоръка към страните да разрешат ползването на балистични ракети, за да могат да удрят във вътрешността на Русия. Погрешно решение. Погрешно, Европа върви надолу. Да, погрешно решение. Слава Богу, не зависи от Европа. Зависи от Съединените щати, от Русия. 4 глобални сили има. Съединените щати, Русия, Индия, Китай. В тяхните ръце се намират, не кажа голяма дума, 95% от всички опасни оръжия. Новата космическа сила Индия, тихомълком се превърна в такава, Китай е вече крупен фактор, така че трябва да се намери решение в рамките на това. В противен случай ще стават много прокси войни, т.е. великите сили ще воюват чрез свои протежета, свои съюзници в кавички. И в крайна сметка се стига до това, което става в Украина, стотици хиляди жертви, разрушена икономика. И никой не посочва изход в условията на 21 век. Има предложение на Китай, има предложение, което не се приема от никой на украинския президент. И в крайна сметка, главните две сили, които направиха конфликта, Щатите и Китай... Все още е неясен план на Зеленски за победа над Русия. Това нещо е, аз мисля, че не сериозно. То сигурно включва разрешение за удари по Москва. Да, само част не мисля, че ако това се случи, ще бъде разрушен не Москва, а Киев. И това е печално, че тези хора не мислят за своите народи. Просто, ние просто знаем с какво разполагат двете страни. Ако отидат много модерни ракети, това ще бъде война на САЩ и НАТО срещу Русия. А това е, че е световна война. Това вече значи унищожение на милиони хора. Възможно и ние да пострадаме от това нещо. Не дай Боже. Урсула фон дер Лайн непрекъснато натиска страните да изпълнят 1 милион оръжия да дадат на Украина. Нови, постоянно да... Има група лица, чиято политическа кариера е свързана само с това и при промяна ще им се търси отговорност. Така че не само тя, и още една група лица в Европа са крайни войнолюбци. Бившият премьер на Великобритания Джонсън е в тази група. Има една група депутати крайни в парламента, но на тях е лесно надигната ръка, защото от тях нищо не зависи.
Решенията, които са меродавни, са решения, които могат да се вземат от Вашингтон, които могат да се вземат от американските военни. Вижте американските военни колко са предпазливи, колко са въздържани, как спират. Ако ми питате, кой в момента спира това да се разрешат ракети с далечен обсег да стигат до Санкт-Петербург и Москва, то това са американските военни, а не американската висша администрация. Но аз ви казвам, от гледна точка, ако щете и на годините, и на живота, и на практиката ми, никой не съм виждал толкова, как да кажа, озлобени хора. Те просто имат страх да се загубят. Те смятат, че като се постигне мир, който не е удобен за тях, щяло да рухне НАТО, щяло да рухне целия Запад, щатите. Значи и най-лошия мир е по-добър от най-добрата война. Просто в момента сме на ръба. Аз кой ви казах... има интерес да пренася напрежение и върху Балканите? Говоря за това, че надали е случайно, че вкараха в Унгария и България като противопоставяне. И по отношение на Македония, ето сега и по отношение на пейджерите. По отношение на пейджерите, това е неясен въпрос още. Според мен се изясни обаче, тъй като прекалено е материален носител. Има следи оставени, вероятно, при такива истории. Разбира се, проблемно е това, че България отново е замесена в подобна история, тъй като България, със мое съжаление и ваше, вероятно, е със страшно нисък престиж на страна с корупция, с разградени граници, с много корумпирани ръководители. И това продължава, за съжаление. И за образ на угодник. Да, не, вижте, когато това е корумпирано ръководство, то винаги се предлага някому или прави компромиси. Те ти правят Магнитски, ти казват, ти си международен престъпник и корумпирано лице, ти казваш, вие сте велики, аз съм готов всичко да направя за вас, нали, махнете Магнитски. Това е проста логика. Но това, което правилно, много интересно попитате, защо именно България и Унгария, аз мисля, че просто слабостта на България по отношение на контрола на границите, по отношение на престижа, вероятно е направил необходимото. И аз няма да изключа, ако тази фирма, която тук е куха фирма, разбира се, регистрирана, има пръз в тази цялата история. Последните данни говорят точно така. Разбира се, пак казвам, това ще бъдат само посредници, играчи, които са били използвани. Да, но ето доказваме, че с право сме в този сивия списък, за който никой не говори, за страна неограничила прането на пари и международни транслации. Бяха и Румъния, и Хърватия преди година. Извадиха ги от този списък. Вижте, това е пречка и за еврото за България. А и случая показва превод от 1,5 млн. Евро. Не е засечен, не е докладван, не е проверен. Вижте, ще ви кажа нещо директно. България има една тежка, трагична в момента политическа система, тъй като всички прикривани престъпления в последните 10-15 години избухнаха в тази година, защото носителите им се хванаха гуша за гуша. Ето, вземете, когато стана България, беше вкарана в този списък, на власт беше с глобката. Тоест, да кажа на зрителите да припомня, това са ГЕРБ, това е ППДБ, това е ДПС. Значи, когато това се случи, никой не по отговорност. Нито Денков, който вече беше 10 месеца премиер, нито някой го обясни защо, какви са причини. Той има точни данни, има аргументи защо са ни вкарали в този списък. А причината е същата. Когато сме в черния списък, това означава, че ние допускаме през границата да върват наркотици, да върват такива нелегални стоки, не се забелязва нищо. Обикновено се разкрива след години, както може би, не дай Боже, е случая с пейджерите, защото аз не вярвам България да се прави, но не изключвам да са минали през България. Тоест, не, пряка пътя тук, или да кажем, са закарани до морските ни пристани, че са откарани на там някъде. До това, което се случва, е, че България отново е омазана. И затова е необходимо много да се работи в обратна посока, за да си върнем авторитет. Не съм оптимист, защото така е направена изборната система. Че тези, които държат контрола върху парите, върху избирателните списъци, върху секционните избирателни комисии, това са хора, които постоянно се възпроизвеждат едни и същи и управляват вече България много-много години. Тези хора са отписани на Запад сред световния бизнес, това аз нямам никакво съмнение, но те продължават да искат да бъдат начало, използвайки своите структури.
И на никой друг не се позволява да влезе в играта, да излезе на преден план и така нататък. Това е, за съжаление. Тръгнахме от международната тема, от това, което е тема на новата публикация на професор Александър Томов. Мултиполярния свят, начина на разпад, социализация и свобода. За да завърши с международното движение за нов световен ред, ще прочетем накрая и последното изречение в заключението, но пак се върнахме на нашата територия и на това този партиен разпад, който настъпи. Какво вещае, например, свидетелство на цялата история на прехода, цялата история на Движението за права и свободи и стигнахме до 2024 година, когато пет партии, ДПС-та, участват в изборите. Пет. Да. Знаете ли, ако сега в момента отворите YouTube и погледнете и част от частните канали, но и някои много сериозни журналисти, примерно журналистите в Свободна Европа, излизат в момента с разобличителни интервюта, вие ще видите, че лидерите на тези партии всички са в кюп. Че корупцията е... В Африка, вероятно, няма такава корупция. Но в Европа със сигурност няма такава страна. Стигнахме до там някакъв невъзпитан македонски вице-премьер да говори с пренебрежение за нашите лидери, нали? Следвайки обаче скандали, които ние тук имаме. Кюлчета, злато, работи, 5 и 6. Разкриха се неща, че се краде държавен ресурс от ББР, Българската банка за развитие. Разкри се историята с Булгартабак. Разкрива се все повече историята с КТБ. Разкрива се след това. Той с държавния резерв. Преди това всичко е прогнило, това продължава през целия период. Винаги било прикривано как? Чрез контрол върху съдебната система. Контрол върху медиите. С пари на КТБ са купени 10 вестника от Делян Певски. Оттам са купувани телевизии. Опит, купуване, препродаване на телевизии. Всичко това е зад гърба на народа. И ако тези хора останат, нямаме, професор Толков, никакъв шанс, повярвайте ми. Знаете ли защо? Всеки казва, не може ли да се намеси Запада? Не, няма да се намесят. Защото ние не сме федерация в Европа. Ние сме семейство от независими нации, някакъв тип конфедерация, то много, не така да я здраво свързана. Никой няма да се намеси. Просто ще бъдем изолирани, ще бъдем периферия. Нали проследихте във вчерашния ден министър-председателя на Северна Македония, какви ги не говори в централата на Европейския съюз? Аз знам всичко. С кои се срещна, какво каза по отношение на България и какво им предложи да ни впишат в Конституцията, когато станат членове на Европейския съюз. Тоест, те проявяват активно, създават си лобита. Направих един пост. Не, ние имаме просто слаби лидери, които нямат авторитет, не знаят езици повечето, нямат самочувствие. Тези партии държат тези лидери, защото той е взимна връзката, взимно хванато. И някъде не мисля сред българските граждани, главният виновник е самия народ, който не гласува. Аз абсолютно знам, убеден съм, че голямата част от народа разбира, може би не е напълно какво става. Разбира, че ние сме по-зле от другите. Разбира защо. Но тяхната реакция, всички са маскари, което не е честно, не е вярно. Аз си остана вкъщи, аз ще ти я загъби. Майната им на тия. Значи майната им на тия означава майната на България. Събудете се хора, излезте, гласувайте. Това е единственото решение. И тогава тия хора си отиват. Да, може да не дойде изведнъж с цялото добро, но на етапи ще стане. Извинявайте, в това положение страната днес е, защото на власт е един и същи човек 15 години. Сега изплува зад кулисния човек. Само след двама са много свързани. И там развръзка няма. Развързване. И всичко това е корупция, която изби. Ето, днес и вчера в парламента наблюдавайте, нямаше нито един неумазан. Мазаха Певски, мазаха Борисов, а после да хвърлиха върху ППДБ. И това ще е бил затвор, цитирам Хамид Хамид всичките. Накрая измислиха, че БСП е ново начало, защото е гласувала вчера да не падне Антон Славчев. Тоест, всичко е омазано. Отваряте телеграм-каналите.
виждате страшни разобличителни неща. Виждате как Васил Божков продължава да говори за това как е носил огромни пачки пари на Борисов, на Горанов, на Сев Дарнудов и така нататък. И всичко това минава и заминава. Той има и доказателство за това. Каквото и да разбирате ли, когато в народа остава всичко това и в международната общност, вие сте зачеркнати. Вие сте несериозни, защото това продължава. Вие го говорите. Един скандал е преди 10, преди 5, сега 150 милиона. Ами добре, ми ти 150 милиона държавна пара, професор Тодоров, са взети по времето на премиера Борисов. Това няма как да стане без той да знае. На министър на финансите не може без него да стане това. Хвърля се на някой, той се е скрил някъде в чужбина и всичко се замазва и заминава отново. Когато нямате независими медии, когато нямате независима съдебна система, не може да имате демокрация. Не е възможно. И теоретично, и практически. И ние просто, ето, от най-големите 1000 мултинационални корпорации, нито една, казах го на друго място, не произвежда в България. Тоест големия бизнес, големите пари ги няма тук. Да, и ние продължаваме да вегетираме. Да, има и хубави неща, защото самия народ е борбен, това е без съмнение. Защото всеки ден е в този момент, всеки ден 6 милиона евро влизат от миграцията в страната. От емиграцията. И разбира се, това дава, създава илюзии. Купуваме стари коли, купуваме по-малко нови, ходим на почивки по-малко, но генерално ние изтляваме. Защото няма да останат младите поколения, ако това продължава. Няма да останат българи. А какво става тогава с оптимистичната теория? Просто това, което аз написах тогава, в началото на този силно корумпиран период, когато корупцията взе връх. 2005 година, уважаеми зрители, тогава. Да, тя, тази оптимистична теория не се състоя. И затова написах, че е теория. Оптимистичната практика все още няма. Продължава същото. И сега, ако примерно остане същата власт, която имахме от 2020, ще получите същото, с малко сол отгоре. Как изглежда България след изборите? Те са след месец и 10 дни. Не мога да кажа по една проста причина. Не знам колко българи ще гласуват. А гласуват 30%, две трети от този вод ще бъде платен или насилствено получен. И в момента се правят насилствена обработка на сума си хора, за кой да гласуват, как да гласуват. И ако не излезе огромната част от това население, което не се продава, което е активно, честно, почтено, и да получим, ето сега данни в Румъния, ще има избор за президент. Вчера гледах, 60% се очаква да гласуват в Румъния. Ние се молим за 40%. В Щатите ще отиде вероятно 85%. Във Франция бяха към 75%. Ние се борим за 40%. И не сме сигурни, защото могат да бъдат и под 30. Да, българските граждани дадоха присъда, произнесоха на политическите сили, на политическите партии. Но това не е присъда на политическите партии. Но политическите партии нямат програми, нямат проекти. Политическите партии имат вкарване на определени хора с интерес да печелят от властта, хора, които обикновено не стават за нищо друго, това е, нето, освен да правят да кажа, политика. Последствие место е. Аз и комисски екип, който ръководя. Ние разработихме конкретни проекти за всичко. Затова ви попитах тези... Само ще да ги припознае ли Обединената левица тези проекти? Формално да, реално не знам. Но мога да кажа, никой не се интересува от проектите. Интересуват се само от това какви структури, кой ще има представители в секционните избирателни комисии, какви ще бъдат листите. Тоест, кой ще води бащина дружина. Това е. Значи, дебат няма. Забележете колко избора се проведоха. Да сте видяли да е този дебат, поне веднъж Бойко Борисов да бе се явил. Да, политически дебат няма. Избягаха политиците от това нещо. Няма чакайте, когато няма дебат. Вие разбирате ли, че това от гледна точка на конституция и демокрация, това означава обида и изхачване върху българския гражданин. Ама няма и проекти, няма и ангажименти, че ще се постигне нещо в един 4 годишен напротив, период. Напротив, аз мога да кажа, че ето, в детайли мога да обясня как мога да кача растеж на страната, икономически растеж, и да се направи наистина да се постигне наливане на инвестиционни пари в тази страна. Аз го правях дори при тежката корупция, разбира се,
е много трудно, но аз съм го правил от видима дел, като съм почнал през 5-6 проекта с големи световни инвеститори, могат да се правят. Средата е прекрасна. Грешката в изборите, сега се правят листи за народни представители. Понеже в първата част на предаването говорихме за спорта, за олимпиадата, за футбола, там има конкретни критерии. Постигат се определени показатели, за да можеш да се класираш, да отидеш на определено състезание. Трябва да притежаваш определени качества. Лидерски, професионални, комуникативни и така нататък. Ние говорихме преди една година с вас на тази тема. Извадих тогава от изискванията на изкуствения интелект. Снощи готвих се за днешната среща, извадих какво казва изкуственият интелект по темата какви са вредите от некачествено управление на България. И GPT-то каза икономическа нестабилност, нисък икономически растеж, безработица, инфлация и дълг, корупция, злоупотреба с власт, нарушено разпределение на ресурси, лошо качество на обществените услуги в образованието и здравеопазването, социалните проблеми, неравенство и бедност, несправедливо разпределение. Пето, политическа нестабилност и спад на доверието в институциите, ниско доверие в правителството, загубено доверие в политическата система, екологични щети, липса на правосъдие и върховенство на закона. Не само забавя икономическото развитие, но и задълбочава социалните проблеми, ограничава. Ето ги в 7 точки, събрано, теоретично, обобщено. Нито една от партиите обаче няма подхода по тези точки да даде решение. Вижте, ако в момента има само един шанс, аз ще ви кажа кой е, според мен. Ако има висока активност на хората и дадат шанс на Обединената левица, по една проста причина. Сред тези хора там и тези, които са шефове на новите на партиите в левицата и тези тримата, които ръководят БСП, аз не виждам корумпиран от тях. Не виждам. Да, всичко трябва да се проверява. Значи това е първото различие с другите. Второ, не е имало до сега управление ляво европейско от... Въобще не е имало в целия преход. Ето ви шанс. Целият преход не е имало. И сега има програма, която казва ускоряваме развитието на България. Махаме корупцията. Добре, това може ли да заслужава доверие? Може. Първо, защото субектите, които представляват тази партия, не са корумпирани хора и отговарят на стандарта, който ви говорите. И второ, страната има нужда от друга програма. Какво предлага в момента ГЕРБ? Старото, нищо не предлага. Какво предлагат ППДБ? Това, което видяхме. Те, между другото, загубиха 4 години на нашето развитие. Два примера излъчиха по веселото. Имаме пълен провал. И отново корупция, отново обвинения, отново разправи. Така че има шанс. Това е първия шанс. Ако това не стане, в средата ще се задълбочи кризата, хората ще пострадат и вероятно ще има протести и бунтове. Но каквото и да има, ще има и още избори и то скоро пак. Няма друго какво да се случи. И разбира се, една голяма част на народа ще плаща цена и то сериозна икономическа цена. А по-радикално решение, излизане от тази... Има една книга за Германия на Виктор Пасков, Германия мръсна приказка. Сега говорят за България мръсна приказка. Няма изход, освен пред много тежка кървава история, която не ми се иска да се стига България. България запази социалния мир 30 години и това е едно от големите достоинства на прехода. И етническия мир. Но това... Пускате ли, че във връзка с изострените отношения в ДПС той може да бъде нарушен? Има такива симптоми. Надявам се, не се стига до крайност, но в момента на много места във връзка с Делян Пеевски, хората близки до Доган казват ето видяхте, дойде един българин и всичко провали. Трябва да се върнем към нашото автентично ДПС, т.е. намеква се за етническа толерантност, чистота, т.е. редиците, всички турци да бъдат задогани и така нататък. Това не е добре, но аз се надявам, че няма да се стигне до крайности. Парите в кампанията? Поначало в България се печели само по два начина. Трябва да си привилегирована партия, т.е. парламентарна, привилеги всички останали с голяма питка, които си извън тази група. И второ, парите решават всичко.
Парите купуват гласове. Затова ви казвам, че ако 30% гласуват, вероятно 2/3 ще бъдат контролирани, купен вод. Ще участвате ли в новите листи на Обединената телевизия? Нямам представа още. Вероятно в утрешния други ден това се реши. Във всички случаи аз смятам, че бих участвал там, където съм полезен. Аз съм полезен в икономиката и смятам, че мога да постигна много и да помогна много на страната си. И говоря за много ми се иска економика. Вашия прагматичен подход в предишните избори с конкретни проекти, защото след 30-40 година България ще е енергийно джудже, ако не направи Белене. Тя обаче е в енергийна криза. Какъв Шенген, ако няма нови мостове на Дунав? Значи аз ще изграда проекти, с които аз се ангажирам лично. Естествено, и това е финала. Белене трябва да се възстанови. Без Белене и придатъка върху мариците, което означава скъп ток, ние ще почнем да внасяме ток и всичко ще се ускъпи. Номер едно. Второ, задължително искаме да направим нов подход при финансиране на магистралите. Това ще ускори процеса многократно. Значи искаме да привлечем за магистралите чрез нов механизъм пари за всички базови магистрали. 4 дунавски пристанища средни, имаме немски партньори, с които искаме да ги направим. Това ще дигне във всички случаи Северна България. Защото в момента там е много зле положението, особено Северо-Западна България. На следващо место имаме конкретни програми за трансформация на селото стопанство, т.е. искаме да възстановиме производство на храни и да изнасяме не суровина, както правим в момента, а храни. И то къде? Да възстановим пазарите в Северна Африка, ще кажа конкретно. И в Египет има много възможности, особено в Алжир много възможности. Тунис, Марокко също, т.е. Близки изток, както едно време беше. Вие помните това време, когато ние изнасяхме огромно количество селостопански продукти, агнешко месо, например, в Персийския залив. И сега отново можем да правим тези неща. И можехме да се изхранваме. Не само се изхранваме, това дига рентабилността на селското, увеличава добавената стойност рязко. И тогава няма да имаме тия проблеми, как сега се разчитаме да се молиме само на някаква субсидийка. Напротив, това, което правим, е в най-хубавата природа, при най-прекрасните условия. Искаме да инвестираме и да възстановим изцяло ВИК сектора, който е съсипан. 600 000 българи бяха сега без вода преди месец. Всичко това са безобразия на управлението и безобразия, за които са конкретни хора, но в България никой не носи отговорност. Това е другия проблем. Благодаря. Благодаря за днешното участие, за отговорност, говори професор Александър Томов. В новата си книга «Преломният 21 век» е написал: «Вие живеете във века на най-епохалните промени в човешката история. Тези промени ще определят облика на живота на следващите няколко поколения, на нашите деца и внуци». И завършва, с какво? С надеждата, че това поколение, което е поколението на мобилните телефони и на компютрите, ще бъде по-мъдро, може би, от нашето поколение. Може нещо да кажа тук? Да. Вътре го пише това. Според мен се родили бебетата, последните 7-8 години, на първото глобално поколение. Той има свои характеристики. Това са хората, в които в съзнанието и вследствие на интернет и особено на изкуствения интелект, доминацията ще идва от глобалните проблеми, а не от микросредата, в която живеят. И това ще промени всичко. Но това сега се става. Първите глобални граждани се раждат в момента. Благодаря. Благодаря за днешното гостуване. Ще продължим да говорим в студиото с професор Александър Томов, защото има много теми, по които има мнение, при това мнение не само в национален мащаб, но и по световните и глобални проблеми. До нови срещи, уважаеми зрители!